Здравейте, буките! Аз съм Плами, а вие сте в нашия канал The Little Library of PB. Днешното видео ще бъде доста кратичко и ще обхваща темата за последните книги, които си купих. Отново в УНСС бяха изложени доста книги и отново аз се опитах да не си купя нищо, но преминавайки цели 4 пъти през коридора, си тръгнах с ето тези 5 книги, които са, смея да кажа, супер различни от всичко, което притежавам, както бяха и книгите в миналото видео. Ще започнем с най-малката и кратка книга. Това е Кошмарни хроники на Х.Ф. Лъвкрафт. Нямам представа кой е този автор, никога не бях чувала за него. Но идеята на тази книга е, че в нея има събрани около 5 кратки разказчета, които се водят, страшни ужаси. И ми се стори доста интересна. Самата книга има няколко части, но тъй като не знаех дали ще ми допадне, си взех само първата. Честно казано, мисля, че няма да се взема останалите, защото това е единствената книжка, която започнах да чета преди да направя видеото. Стигнала съм до 108 страница, където започва последното разказче и смея да твърдя, че съм не е силно разочарована, ама изобщо не е впечатлена. Защото в началото на книгата, в първия разказ, както си четете и изведнъж се появяват ето такива бели страници. Като това се случва на няколко места, страниците се увеличават. Тези, които са без текст и реално погледнато става невъзможно да се следи историята. Доста моменти липсваха, което направи първата история доста незашеметяваща. Просто не ми хареса. Смятам, че това е недопустимо, поради каквато и да е причина. Случвало се да имам и друго бъркано издание на книга. Мисля, че на 13 причини защо. Там половината книга вървеше нормално и след това трябваше да обърнеш книгата и да продължиш да отлистваш наобратно, за да четеш. Разбирам, че се случва правописни грешки и така нататък, но просто липсващите страници, съжалявам, но тази книга не е цяла. Просто няма как да я прочета. Що се отнася до останалите разкази, там няма такива липсващи страници, но пък смятам, че всичко е обяснено прекалено повърхностно. Самите ситуации във всеки разказ са нещо от сорта на градски легенди, които се разказват и повечето пъти са събрани някакви хора и по-старите от населеното място разказват къде на туристи, къде на по-млади. Самите истории, мисля, че идеята им беше окей, но повече внимание беше обърнато на детайли като времето, облаците, бурите, природата, някакви странни шумове. И просто много бързо приключваше самата история и просто края на всяка една история беше малко смотан, поне за мен. Но остава все още един разказ, който трябва да прочета от тази малка книжка. Следващата книга, която си взех, е Етюди от жълтата къща на Кирил Наги. Тази книга представлява разказа на двама мъже, техните спомени, тяхното минало, времето, в което са живели и така нататък. Общо взето те се срещат в една психиатрична клиника и мисля, че цялото действие се развива там. Няма как да съм сигурна, като както си е, това е сборник с етюди, не е така цяла книга. Да, тук виждам, че има някаква рисунка, така да подобие на рисунка. В смисъл не, че нещо, ама аз тази корица не разбирам каква е, нямам представа какво е изобразено на нея. Може в мен да е проблема, може да е прекалено абстрактно за моето неабстрактно мислене и неразбиране на изкуството, но просто корицата не ми хареса. В смисъл, цвета е окей, обаче тази картинка не знам каква е. На доста места ги има тези подобия на рисунки и е на глави, както виждам. Така че нямам търпение да я прочета, защото се засягат теми от историите от България и Унгария за войни, бягства и изоставеност, като също има включена историята на възрастна жена и борбата й срещу сексизма, както и самотното им майчинство. Предполагам е била близка на някой от мъжете. Ще разберем,
когато започна да я чета. Следващите две книги изобщо не очаквах, че ще ми направят впечатление и че ще ги купя, но ето ги и тях, Орис и двуколка и Божие наказание, като първо ще си поговорим за Орис и двуколка. Тя е на Висенте Бласко и Банес, като това е испански автор, журналист и така нататък. В книгата се разказва за процъфтяващата испанска търговия и как семейството на Мануела Пахарес започва да изпада в дългове и всъщност тази жена отказва да повярва на нейното финансово положение и продължава да живее живота си в ухолство и общо взето проследяваме цялата й борба с бедността, нали, ако мога така да го нарека. Като, нали, заедно с това се разказва много за културния период, в който се намира тогава страната, като това е втората половина на 19 век. Не знам колко ме засяга историческата страна, но предположих, че ще бъде интересно. Като, нали, да, проследяваме, нали, освен жената, цялото й семейство, но най-вече нея. Божие наказание на Серхио Рамирес е книга, която наистина не очаквах да си купя. Изобщо не е нещо, което ще хване и ще си кажа, да, това е моята книга. Минах няколко пъти покрай нея и накрая се спрях да прочета, нали, за какво става въпрос. Общо взето, влиятелен мъж заедно с съпругата си пристига на гарата в един град, нали, те са нови в града и от пристигането му града вече изобщо не е спокоен. Мъжът е изкусен любовник, мъжът може да е вражески шпионин, той е също така, не се знае дали е борец за свобода или просто сериен убиец. И виждаме, нали, тук, че може да е и мошеник, нали, вече мисля, че казах вражески шпионин. Общо взето, този мъж е голяма мистерия, слага край на спокойствието на града и на жителите, живеещи, нали, в него. И самата история е това, че 90 години след смъртта на мъжа, всеки път, когато има туристи в града, първото нещо, което питат е къде е неговият гроб, защото той е станал най-важната атракция на града. Все още има мистерия по негов адрес, миналото му не е изяснено, както и ролята му в обществото. И както местните, така и туристите много се вълнуват от неговия живот. И това пак е, може би, тип разкази за неговия живот. Последната книга, за която ще си говорим, е така книга, която не мисля, че някой ще се изненада, че съм си я взела. И това е Самотно сърце на Мона Кастен. Тинейджърка, иска да бъде журналистка, иска да пише, нали, за известни списания и решава, че иска да интервюира любимата си група. Но има едно много важно правило в тази група, което тя не съм сигурна дали знае, но по време на интервюто случайно нарушава. Интервюто веднага бива прекъснато, става сензация случилото се, нали, в студиото и феновете на групата се обръщат срещу нея, като започват публично, не мисля, че физически да я нападат, но поне вербално. И така нейният живот става доста неприятен, нали, след тази случка и в един даден момент самата група разбира какво се е случило и я канят на последния си концерт, като обявяват, мисля, че на сцената или нещо такова, просто идеята е да спрат обществото да я напада. Но тогава започва, нали, да тече любовна история между нашата главна героиня и един член на групата, като съответно този член на групата е този, с който е станал гафът по време на интервюто и общо взето е нещо като забранения плод. Нали, това, което се случва тук. А книгата има продължение, не си спомням как се казва втората част, ако я намеря, ще я сложа някъде тук на екрана. Също можех да се ги взема и двете, но прецених, че едната е достатъчно, тъй като беше крайно време на тези години да спра да купувам просто целите поредици на книги, защото нямам представа дали ще ми хареса. Както, нали, с първата книга, Кошмарни хроники, мисля, че бяха наистина около 3 части. Не ми допадна. В смисъл, сега не бих се върнала да си ги купя тези останали 2 части, така че се радвам, че успях да се спра. Но да, Самотно сърце звучи най-в мой стил или поне най-като нещо, което бих хванала да чета. Преди време за другите книги бих била казала, че са за суха материя, защото са по-исторически насочени в определен аспект.
И така, това бяха 5-те книги, които си взех от УНСС. Ако някой е чувал книгите и има мнение по въпроса, може да го сподели долу в коментарите, ще се радвам да прочета. Ако ли не, след някакво известно време, аз ще споделя моето мнение за тях в канала. До следващото видео!